Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Архитектурата на сигурността в Европа на фона на войната в Украйна и евентуалното разширяване на НАТО към Финландия и Швеция е темата ни днес. Очаквайте коментара след минути. Започваме с добра новина. Евакуираните моряци от кораба Царевна пристигнаха с правителствения самолет на летището във Варна. Близките им ги посрещнаха още на пистата. Там бяха и премиерът Кирил Петков, както и външният министър Теодора Ганчовска. Вижте атмосферата. Нека да се поздравим всички с добрата новина, че имаме живи и здрави моряци в България. Много близко паваха снаряди, ракети. Просто имаше много, много тежки обстрели, бомбардировки и бяхме притеснени. Голям стрес беше за всички. От самия кораб до първия портал, те сами излязоха. Оттам нататък координацията е ставала през нашите служби. Евакуацията, българското правителство, външно министерство и с съдействието на руската страна. Т.е. самата евакуация извършиха войници, които ни поеха от пристанището. Те ни ескортираха, държаха се много добре. Имало ли е нападение? Имало ли е влизане на чужди войски? Не, не. Дадаха ни хората ядени, осигуриха всичко. Да не забравяме, че още имаме 6 човека там, за които продължаваме да мислим да работим. Но докато не ги прибереме и тях, дали с кораба или без него, операцията не е свършила. Когато те пожелаят, веднага могат да бъдат евакуирани. Нали, те са останали по тяхно желание. Аз ви казах, че се гордея с капитан. Но за момента не виждам как може да пратим, нали, други. Смяна в момента не може да се говори, защото ситуацията продължава да е неясна. Напрегната, нека така да я кажем, в целия район. Но при възможност ще бъде организирано добавяне на хора към екипажа, при възможност, разбира се, за тръгване на кораба, която възможност очакваме да видим как ще се развие. Провизиите, които останаха за 5 човека, ще бъдат много по-достатъчни, нали сами си представите. Не е това, което беше. Нормализира се обстановката. Надяваме се сега по-скоро да можем да огледаме добре кораба. Има някакви, нали, косени щети по кораба, там следи от шрапнели, нали, как да ви кажа, осколки, но те са, да кажем, не влияят върху живочестта и повечестта на кораба. И ние се надяваме, че със собствените сили на екипажа кораба ще може да направи безопасен преход, когато това го бъде разрешено, до България. И как ще посрещнете сега Великден? Ми трябва да се направя зъби, че тогава. Идват празници, да посрещнем заедно празниците и да сме щастливи. Русия е обявила 3 души от българското посолство в Москва за нежелани, съобщи руското външно министерство. Мярката е в отговор на изгонването на 10 руски дипломати от България през март. Нотата е връчена на посланника ни Атанас Кръстин. Все още чакаме информация и от външното ни министерство. А сега към хода на войната в Украйна. Най-малко 7 души са загинали, а 11 са ранени, след като Лвов беше обстрелван с ракети днес. По данни на местните власти са поразени както военни, така и цивилни обекти. Нанесени са сериозни материални щети. За експлозии се съобщава в столицата Киев, в Хараков, Днепро и още няколко населени места. Представител на руската армия съобщи, че за 24 часа са поразени общо 315 цели. За втори и пореден ден Украйна и Русия не успяха да се договорят за коридори за евакуация на цивилните. Киев обвинява Москва, че обстрелва маршрутите за извеждане на мирни граждани. Според Кремъл пък Украйна не е последователна в подхода си към преговорите за мир. С видеообращение към президентите Зеленски и Путин се обърна на близкия до руския президент пленен украински депутат Виктор Медведчук. Той поиска да бъде разменен за военни и цивилни, които в момента се намират в Мариупол и не могат да напуснат града. Не е ясно дали кадрите не са заснети под заплаха. И докато в някои райони на Украйна ударите и сраженията продължават, в околностите на Киев руските военни вече ги няма от повече от 2 седмици. Но опустошенията са огромни, а страхът на хората не е отминал.
Как изглежда едно от селата близко до украинската столица, в което се водиха тежки сражения, вижте в специалния репортаж от Андреевска на журналиста Бруно Бекман, който предава от Украина за БНТ. Пътуването извън Киев е изключително опасно. Следите от доскорошното присъствие на руснаците са навсякъде. След изтеглянето им в Андреевка остават изпочупени огради, пробити покриви, срутени къщи, опожарени коли. Не избухнали снаряди в това, което е останало от дворове и градинки. Истинското лице на войната може да се види в това село, Андреевка, на 10 км от Макарив. Има една улица, но не можем да стигнем до къщите там, защото все още разминират района. Има 50-60 къщи и нито една от тях не е останала незасегната. Можем само да се надяваме, че повечето им обитатели са напуснали селото по време на сраженията. Това е истинското лице на войната. This is a true face of war. Bruno Beekman for BNT Sofia, Andreevka, Ukraine. Но не всички са успели да напуснат. Тази жена казва, че руснаците не са убивали и се държали добре. Беше много страшно, но нямаше къде да отида. Нямаше кой да ме вземе. Бяхме принудени с тях да живеем. Също като Лидия, и този възрастен човек е бил тук през цялото време. Разказва, че 35 дни е живял без ток и вода, без връзка с външния свят. Как се държаха войниците? Прилично. Имаше от всичко. И влизаха, и разбиваха, но много стреляха. Патрони, снаряди, много. И ей така, изведнъж в 12 посред нощ си тръгнаха. Команда ли даде някой, не знам. А и каква беше тая армия на един дядо му от Украина, на друг баба му, майка, баща? Излиза, че настроиха народ срещу народ, да се унищожим един други. Какъв е тоя народ, не разбрах. Виктор е потресен от бедността на руските войници, които е видял. Всички бяха наемници. Казват, работа няма, пари няма, три деца. Какво да правиш? Отиваш в армията да изкараш пари. Иначе нормални момчета. Артилерист имаше тук. Беден. От къщите на хората, които бяха заминали, вземаха всичко, всичко. Ей, такива чували награбиха. Един печка взе далечния изток да я праща. Как я мислеше, не знам. Грабиха. След изтеглянето на руснаците, в Андреевка остава пълна разруха и следи от война, преобърнала завинаги мирния живот на хората. Войната в Украина преосмисли и политиката на сигурност цяла Европа и силно мотивира две традиционно неутрални държави, Швеция и Финландия, да предприемат ускорен курс за членство в НАТО. Това стана ясно след среща на премиерите на двете държави, Магдалена Андершон и Сана Мартин, миналата седмица. Виждате ги тук на снимката зад мен. Нещо повече, общественото мнение в двете държави също рязко се промени в полза на членството. По темата ще говорим сега с доктор Моника Панайотова от Софийския форум за сигурност. Здравейте, доктор Панайотова, добре дошла при нас. Кажете, какъв хоризонт виждате вие за това членство в НАТО на двете държави, защото очевидно, макар да не са взети още решенията, и двете държави по всичко личи ще върват към него и ще се увеличи ли така сигурността на всички нас в Европа? Принципно най-оптимистичният вариант е между 4 месеца до една година, но все пак членството преминава през отделни стъпки. Разбира се, Финландия и Швеция имат изключителното предимство на партньорство с специални възможности, което дава така години наред вече възможността и на двете страни да участват в мисии и операции на НАТО, както на Балканите, така и в Афганистан и в Ирак. Тоест имаме една оперативна съвместимост на военните способности на двете държави с съюзническите държави от НАТО, което би улеснило процеса. Но от друга страна трябва да имаме предвид, че след като те заявят своето желание за присъединяване, което се очаква вероятно да се случи на срещата на върха на НАТО края на юни тази година, среща, която ще е историческа по принцип като очакване за Алианса, защото за това десетилетие се очаква новата стратегическа концепция на НАТО да бъде приета именно на
срещата на върха в Мадрид през юни. Ако те това направят тогава, оттам нататък вече трябва държавите членки, съюзниците в Алианса с единодушие да отправят покана, след което да се изпълнят определени политически, икономически и военни критерии. В значителна степен определено двете държави, както казах, отговарят. Но голямото предизвикателство според мен, и тук е много важна ролята и на българското правителство, на българския парламент, ще бъде след това вътрешната ратификация между 30-те членове на Алианса. Тоест, колкото по-бързо ратифицират всички държави това членство, толкова по-бързо ще се случи. То какво ще ни донесе то на всички нас? Какво ще донесе на Алианса? Защото за тях е ясно, че ще получат все пак гаранцията на член 5 защита при нападение от външни източници. Точно така, те получават, тъй като в момента, въпреки това партньорство и силно съвместно участие, в крайна сметка и бъдейки извън Алианса, те не могат да се възползват от мускетарския принцип един за всички, всички за един. Те също биха получили така наречения ядрен чадър, тъй като двете страни не са ядрени държави. А от гледна точка на сигурността на Алианса, това са две държави, които гарантират специално сигурността на Европа в региона на Балтийско море. Още повече, че Финландия има сухопътна граница от 1300 км с Руската федерация. Швеция няма такава сухопътна, но пък тя притежава известният остров Готланд, който е изключително важен от гледна точка на геостратегическото положение на региона на Балтийско море и връзка с Атлантическия океан. Те са изключително ценни от гледна точка на изключително ноу-хау, което имат по отношение на хибридните заплахи, на тази устойчивост на обществата им за разпознаване на информацията от дезинформацията, на руските хибридни заплахи през годините. И това партньорство, което имаме в момента, ни дава възможност за много пряк обмен на разузнавателна информация, на политически диалог, но вече бъдейки част от Алианса, влизат две държави с модерни военни способности, както за военни, така и за отбранителни способности, както за военни, така и за цивилни доста, операции. И доста военен състав също така прочетох, точно защото това са все пак сравнително големи европейски и държави. И модерно оборудване. Една Финландия закупува в момента на 64 изтребителя F-35. Това са така наречените изтребители чудо в момента в така дизайна на европейската сигурност. Споменахте ядрения чадър. Кажете, какво мислите за заплахите на Русия да разположи ядрен арсенал в Прибалтика, ако тези държави се присъединят? Виждате ли някакъв риск от нова надпревара в ядреното въоръжаване, да се върнем в годините на студената война, когато това беше всъщност основния начин на комуникация, тази надпревара във въоръжаване? Аз искрено се надявам до това да не се случи, защото в крайна сметка и в момента ситуацията като численост показва, че Русия има превес. Тя има над 1700 бойни ядрени глави спрямо над 1300 на Съединените щати и сумарно малко над 1100 на останалите държави. Визирам Великобритания, Франция, Израел, Индия, Пакистан, Северна Корея, Китай, които също притежават ядрени арсенали. За съжаление, инвазията в Украйна забави това, което се очаква от двете най-големи ядрени държави, Русия и Щатите, да намалят всъщност в рамките на изпълнението на договора до 2026, така наречения нов старт договор, да намалят ядрените си арсенали. Такъв тип реакция от Русия би била оправдана единствено, ако на територията на Финландия и Швеция имаме ядрени инсталации от страна на НАТО при едно тяхно потенциално членство в Алианса. Както примерно имаме такива ядрени инсталации на територията на европейски държави, Белгия, Италия, Кралство Нидерландия, 4 държави, които са членки на Алианса. В тях имаме така разположение на ядрени арсенали на щатите. Но всъщност това
затова и публичният дебат в момента и в Финландия дали да се присъединят. Именно едно от съображението на част от политическите партии е именно да не се интересно поставя ядрена обаче, инсталация. Интересно обаче, чухме Литва, например, да реагира на тези съобщения, да казва, ами и сега има край Калининград руски ядрени установки, нищо няма да се промени. Така ли наистина забравяме, всички забравяме колко близко са всъщност големите руски градове в северната част на страната, като Петербург, Калининград, всъщност до всички тези държави от Прибалтика и Скандинавия? Не, че забравяме, но по-скоро има, се надяваме, че в крайна сметка международните договори, които съществуват в областта, ще бъдат спазвани и отговорност от тук нататък наистина на големите ядрени сили е да намаляват в годините, включително и Китай също ще има своята роля в този дебат. И Европейския съюз, независимо, че само Франция като страна членка в момента е ядрена, но както казах, на територията на още 4 държави имаме ядрени инсталации, така че много е важна геополитическата роля и на Европейския съюз и по тази тема. Ще следим процеса. Аз ви благодаря за този разговор. Имах и други въпроси, но ще ви поканим пак, за да ви ги задам. Благодаря ви. Вижте сега и другите новини от днешния ден накратко. Километрични опашки на полската граница, часове преди да изтече преходния период за руски и беларуски камиони. Като част от икономическите санкции, Европейския съюз въведе забрана за влизането и престоя на негова територия на превозвачи от Русия и Беларус. Изключение ще се прави само за камионите, транспортиращи лекарства, пощенски пратки или петролни продукти. В събота времето за преминаване на полско-беларуската граница е отнемало около 40 часа, а образувалата се колона е била близо 80 км. Сблъсъци в Швеция. Трима души бяха ранени, 26 задържани при безредици в източната част на страната, след като полицията произведе предупредителни изстрели, за да разпръсне протестиращи. Демонстранти хвърлиха камъни по служителите на реда и подпалиха автомобили. Напрежението ескалира в края на миналата седмица, след като стана ясно, че датска екстремистка формация има намерение да организира антиисламски демонстрации, по време на които да бъде извършено публично изгаряне на Корана. Гърция удължи до 1 май ограниченията за влизане в страната. Изискването за сертификат за вакциниране или отрицателен тест за всички, дори и за деца над 5 годишна възраст, остава. Прогнозата за студено и дъждовно време през следващите дни не отказа чужденците от резервираните пътувания. Мнозина са избрали страстната седмица за първото за сезона посещение на морето. В сила остава и изискването за сертификат или отрицателен тест при посещение на заведения и магазини. 3 смъртни случая след COVID в Шанхай. Това са първите починали след въвеждането на строгите ограничения в китайската икономическа столица заради новата вълна на коронавируса. Властите уточняват, че загубилите битката с COVID са били възрастни хора, страдащи от придружаващи заболявания. От 10 март до сега в Шанхай се опитват да овладеят най-сериозната вълна от откриването на вируса в Ухан преди 2 години. До сега са направени повече от 20 милиона теста, като част от заразените нямат симптоми. Така завършваме днес. Останете с България в 60 минути. Довиждане!